Здравейте на всички, аз съм No Thanks и за мен е огромно удоволствие да ви приветствам в първия епизод на Ghostwire Tokyo. Една игричка, която, както обявиха, следя с интерес. Играта е разработена от Tango Gameworks, които са студиото, което стои зад култовата Devil Within. Но тъй като нещата тръгват в съвсем друга посока и Шинджи Миками по-скоро не оглавява проекта като креатив част, ами май като продуцент или като помощник чисто и просто за случай проекта, не възлагам някакви супер високи очаквания и въпреки това смятам, че ще бъде много интересно. С няколко думи, играта ни отвежда в Токио, където поради някаква мистериозна причина изчезва огромна част от населението и ние влизаме в ролята на едно момче, което хем трябва да разбере какво е станало, хем да разбере защо той примерно не е изчезнал и празни такива неща. Добре дошли в поредното приключение. За мен е огромно удоволствие да ви поведа в поредната лудница. Единственото, което си пожелаваме, да бъде готина игричката, да се разцепиме, деца вика. Така че ви благодаря много, че сте тука. Настанете се удобно, защото Ghostwire Tokyo започва. Let's go! Аз имам някакви приордър бонуси, между другото. Които ще ги видим най-вероятно в чаптър 2. И между другото съм пуснал аудиото на японски, а субтитрите са на английски. Да потънем още повече в атмосферата. Тук сега си има хора. Значи това е все пак някаква предистория, може би. Някой не видим го бутнал това в циците. Някой не видим, говорим. Какво става тук? Ако не се лъжи, е главният герой. В чиято роля ние влизаме. Кой си е оставил мобифона? Ние защо? Димиме! Що имам дупка в главата, маняци? Все пак има някакви хора. А чак има и линейки, значи не са изчезнали чак толкова. Бате, не може така да димиш, разбираш ли? Нещо не е нормално. Я му виж ръката, бе. Това е то, който влезе в него му говори, а? А може би сега се случва изчезването. Гледай ти, бе. Обаче на нас нищо не ни става. Сигурно заради това, където влезна в нас. Той беше той невидимия. Той се опитваше да влезне в някой, който е жив. Обаче не можа. Затова се блъсна в него. Какви са тия маняци, бе? Сега
Само няма да се крия, маняк. Направо влизам с шутове. Трябва да призная, че всичко изглежда много красиво. Между другото, играта е с Ray Tracing. Всичко е мега надупено. Изглежда феноменално тия отражения. Бате, какви са тия маняци, бе? Какво ми се разхождате тук? Те са тия... посетителите. А това е този от картинката на играта. Това шефчето ли? Какъв е то? Тоест, това е някакво планирано, не цялата схема. Той какво извади душите на хората и ги заключи в някакви кутии, маля. Айде, кой е играл, играл. Да, определено вече съм на вид да се скриеш. Вече няма да влизам с шутове. Чай да огледаме какви са тия маняци. А има някакъв голям бат. Неква крава. С... само крава не беше, стана не значение. Бате, виж отражението долу на земята. Ама чак са, то как ме дърпа така? Само твое не е това тяло, маняк. Само няма да се подчиняваме, маляче. Какво трябва да направим? Това майка ни ли? Нещо е болно. Удауда ю нара ока о сагасу. Омае ва овари да. Да, значи наистина това, че той е влезнал в нас, не е спасил. Обаче няма къде друга да си ти е. Даже може някакви кинти за наем да му иска. Ще се биеме със себе си ли? Абе, фани в другата ръка. Си бъркай в джоб. Бате, каква е тази вода, бе? Аз това ще му кажа. Само не ми казвай какво да правя, маняк. Само не ми казвай... Оуу... Машини изглежда много интересно. Първи чаптер. Да видим какво става. А! Чакай малко, бе, брат. Каква е тази свинщина, бе, брат? То това е като кацина направо. Какво мога да правя? Мога да сега само да се движа. Какви са тия слендърменове? Я всеки да вади тук по 200 лева, я, ако иска да живее. Само няма да посягаш към баща си, момчето ми. Не можем да тичаме и затова пляскаме. Бате, изглежда много красиво, не знам. Левт клик ми е атака.
Имаме блок с... Какво друго имаме? Мога ли нещо да задържа? Чезвай! Мога ли да презаредя? Чакай, част не... Бата на века сила. А това не е било майка ни, а е било сестра ни. Защо така се направи на ръката? Къде, къде? Вуп! И си вадиме картата, брат. Чакай, че тук мишката е много бърза. Това е болницата, така ли? Central... Shibuya Central Hospital. Ще има някакви зъбки тук. Добре. Database. Какви са нещата? Movement and Camera Controls. Така, така, така. Aim Assist. Имаме Aim Assist ли? Предполагам, че няма, защото ние не цъкаме с контролер. Цъкам между другото играта на PC, ако случайно някой не е разбрал. Изглежда... Изглежда много добре. Да, какво е той? Е, аз съм господин Гащи. А не, нещо, аз се опитвам нещо, някакви други неща да. Аз не съм ходил в Токио. Ма ми изглежда легит. Бате, не знам, ама... Не стига, че е някакви супер рефлекшени отражения на локвите, ами сега не също отгоре и дъжд заваля. Който дъжд имам чувство, че ми се намокри тук мостак. Какво е това? Message to friend Fox Sherry stick today. Можем да тичаме между другото. Да подскачаме. А то точно сега ми дава такова. Това, което не ми харесва е, че ми свършват тия из... Това, което го стреляме, по някакъв начин се изчерпва. Всичко е петко рейтрейсинг на ултра. На хай всъщност мисля, че беше максимум. Да го ударим? А, имаме някакъв... Това е някакъв... Удар с плёк. Така. Edder and crystallized edder. You will come across crystallized edder that can... Тук това ми звучи се едно нещо, което съм го майнал. Can be destroyed with ethereal weaving. Or with strike attacks. Doing so will shatter the deposit and release a shower of edder. Ще се къпеме с Edder. Absorbing Edder Restores SP е, предполагам, това където стреляме. The Energy Use. Добре, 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 добре. Значи, деца вика, трябва да ги събираме тия неща. Но, а ние можем най-вероятно и с това където стреляме, но стреляйки... Ей, че си взема четвъра. Това е таймингът на варина. Бяхството е 4-кай даттана. Бате, много е... Много ми е красиво всичко, аз не знам. И Номекев как си... Вадя... Go to Mary's room. Директно отиваме при сестра ни. А това е някакво... Ти си мислиш, че то гличва. О, и ония... И една вендинг машина е така. Добре, чакай. Кво е това там, бе? Мале, тука дали няма да излезне някаква свиня? Пак ще има ли някаква бележка? Come back right away. Оу, шит! Вие какво правите тук, бе? Затварят хората в... Сигурен съм, че хората, които гледат анимета или се интересуват от японската култура, са им познати тези чудовища. Какво
Разделят им телата и душите. We'll see, а? Ще пляскам, Демек. Казано на български. О, имаме стелт елемент, така ли? Добре, да видим стелта как е. То Слендър... Ще му изпържа ли главата? Бате, главата не знам дали му изпържиха, ама гръбнака му го разтрих малко. Добре, добре, добре. Това, което ми е малко сложно е, че аз се опитвам, нали, да разбирам какво си говорят или той по-скоро какво ни говори. И същевременно да гледам... Ето ни ги скилове, брат. Добре. You're not ready yet. Добре, ще се подготвя. А, ето ги. Ethereal... Charge Attack. Можем да го засилим. Имаме някакъв... Вие не виждате, между другото не имахме 10 skill points, но това реално ни трябваше толкова. А, това е някакво... Да. Добре. Маребито? Бате, много е красиво. Има, между другото, Motion Blur не съм го пуснал на 100%, защото така или иначе е някакво, насякъде има някаква като лека мъгла. И ако го надупя на максимум, чувствам, че ще прекалят с мъглата. А тия коридори, които всички са изчезнали и са им останали само гащите, често казвам, съм доста притеснителни. Защото се появява някаква... Аха, ето сега. Чарджваме. Аха. Оооо. Става това по-силно. Това изглежда някакво супер удовлетворяващо, като го правя. То всъщност аз замислих, то това е като някакви въжета. И тя, нали, играта се казва Ghostwire. Все едно им дърпам жиците на духовете. Така ли? Ми крадеме тук някакви работи. Ми тараши данго. Тараши ме данго. това е... се хилваме. С це се хилваме. Кво бе? Танго е пап. Мали бебе, изглежда много интерес. Много интерес. Така. Добре, дайте да продължаваме тук, защото много ме притеснява. Чакай. То не искам да ми групти там. Видя ли ме? Надявам се да не е видял. И... Я се обръщам. О, обърках на копчета. Трябва да холднем, за да хапнем. Бат, това е толкова приятно, не е. Бат, това е страшен секс, бе. Някой идва. Еленке, не идвай! Не дей да идваш, защото поудявам.
хващам те за жицата и след това ти изяждам паницата. Е, майко! Така. То постоянно ни дава някакви... Дорояки, бати, изглежда доста приятно. А ето го дангото, какво е всъщност. Аз бих хапнал. Аз бих хапнал, няма да ви лъжа. Добре. Прибирам си картата. Бати, ти лут си, бе. Ти лут си, изглежда много приятно. Искам да отворя шкафа. Искам да отворя шкафа, за да грабна скритите ти гащи. Има ли... Не знам защо ми липсва някакъв бутон, с който да сканираме околностите и да ми покаже: ето тук можеш да си вземеш 200 лева. Ето тук можеш да си вземеш гащи. Ето тук искам да плесна това. Но е много... Ти като ги почнеш, като ги фанеш за жицата... Кое има предвид? Кое какво е? Някаква нова свиня ли ще видим? Аз не мисля, че сме тук. На тази врата сякаш искаше да ми каже ела тук, ама някак. Ноуто хоспитал директор. Само бележката до директора на болницата няма да чета, маняк. Отварям тук шкафа, взимам висака и стръм. Освен да взема да му пусна на някой да си влезне в YouTube. Да му покаже един YouTube канал. Това мога ли да го прескочи? Тоест трябва да намерим някакъв друг начин да се качиме нагоре. Асансьора бачка ли? Само асансьорни бачки. Какво става тука, бе, брат? Господа, че ние мирни, ако обичате. Тука някой да не готви някакъв дух тук. Затваря както фризер, бе, бате. Само някой дух да не готви, защото влизам със сатъра в кухнята. Добре, всичко е добре. Ще ги пръсна, брат. А така, отваряй вратата, защото идва баща ти. Добре, харесват ми тия хорор елементи. Аз често казвам, мислех, че няма да има... Не знам. Често казвам, но нямам почти никакви очаквания. Чисто и просто ми е много интересно да видя играта. И може би подхождайки така за момента съм изключително впечатлен. Само не искам да ми пресветват и някакви лелички да ми се разхождат. Това не беше ли сестра ми? Щом той повика по... По име... Добре. Сестро! Измили си краката! Сестра ни се казва Мария Безя. Марио! Не се прави. Ето тук пише Мария без я. Всички разбрахте веднага. Не вярвам. Уоу! Точно така, не вярвам тя да е тука. И то ние направо тилхме. Няма да казвам къде. Много е добре, човече. А какво нас ни... А! Какъв е тоя маняк? А това не е ли то? Обсервър. То лошо има някакъв план с сестра ни. Не пипай сестра ми, маняк. Тоест ние сме някакви специални, щом шефчето има отношение към сестра. Абе, ние сме хюман, ама... А то кой е? Мада никтай надо ни шигами цвите илю нока. Кондо косо. Игасане.
意志の力か。興味深い。だが、お前は後回しだ。周りに触れるなと言ったよ。そうか、お前の案ずるな。私なら彼女を救ってやれる。どうフォーバット какво стана тука, бе, маляк? Оу, какви си тия красавци, бе? Брат, тия са супер сцепените маски, брат ли? Или това не са маски и трябва да си вада резервните чифтове гащи? То, този път на нас ни разтриха. Тук слънчевия сплит. О, изимат сестра ми, брат. Не ми взимай сестра ми, защото полудяваме. А сестра ми, що е толкова важно? Явно ще трябва да отмъщаваме. Много интересно обаче. Каква е сестра ни? Но то явно всички сме специални, защото и ние... Но въпреки, че изглеждаш, че сякаш ние този влезна в нещо тяло случайно. Тоест ние не сме толкова специални, по-скоро късметли. Нани му си накереба на. Генсе на жикан де 3 био. Кокю 1 кай вън де овари да. А ние сме в... Я да. Мада си не най. Мястото между живота и смъртта. А то ми изглежда като някакъв фриранър. Дай ми тялото си. Абе, бате, тук всички ми искат тялото. Верно е. Явно ще трябва да му дадем тялото. Бате, тук в рамките на няколко часа вече втори човек, или също другия не беше човек, а то как ще влезне в тялото ми? Иноре. Много влизане е нещо за кратък период от време става. Мото е Мари. Боку е Изуки Акито да. Има сара джико шокай ка йо. Май. А, това съм аз, бебата. Това е Константин Кънев. Това съм аз. Само дето аз съм малко по-дебел и той има доста повече коса от мен. А ние сега какво и двамата умираме? Ще трябва да я търсим и сестра ни, брат. Нема да се отказваме така. Тук така. Само сестра ми няма да прибират, братле. Аз не знам какво става. Тези прибраха сестра ми. Доста интересно начало. От една страна, какво става с Токио, от друга страна, що се страна е толкова важна? Тя спи на отворена. Какво исках да кажа за това, че се едно някой е влезнал, защото тя остава отворена? Мари! Добре, да, явно някой е влезнал. Или това е някакво кошмарче. Бате, то трябва да почне да нарича жена си Мария вече и да не се прави.
Шегувам се, разбира се. Кокоа. Ай, шикари сте грео. Боква. Кие накатта нока. Ками сама ни канша сурун да на. Читта мирарелу као ни натта жа не ка. Дамаре. Бате, на тоя косата му изглежда много истинска, не знам, всичко е много качествено. Ще и най. Генни. Боква, коко ни иру! Маня, че аз си изпих хапчетата и си ляя и най-добре, че нещата излизат извън контрол. Ой, урагин на йо. Урагитте най. Дай си спием аспирин. Игоко че ва дайбу йогу натта зе. Имото о цлете итта яц но ибашо о ширитай. Айца ва моктеки но тамени 大掛かりな儀式をやるはずだ。 じゃあ、 そこに行けば。 ああ、今みたいに返り討ちだ。 焦るなよ。 今度は俺の行きたい場所に行ってもらうぞ。 バッサオ、не искам така да ми се отваря асансьора。 аз не съм викал асансьора。 На кой етаж стоям? То нямам избор. Но да, лицето сега сякаш не ни е толкова тъмно. Даже изобщо не е. Не знам това дали оказва някакво влияние, но... Тие коридори, между другото, ми напомнят на училището в Auto Us 2. Не знам защо. Почти нямат нищо общо. О, чай да вземем тия работи. И това... Те се възстановяват ли какво? Тук има ли нещо? Сме много... Видяхте ли го там, Фагова? Сме много жадни, може да идти до там да скочим, но няма да ходим. Mission complete! Добре, щом сте рекли. Щом сте рекли, комплитно съм. Интересуваме... А! Чаптър 2, нали казаха, че в чаптър 2 ще мога да си сложим тия приордър на нещата. Сега ще видим какво ще става. То може би в последствие ще го разберем. Хитога и най. Няма никой, бац. Мина киета нока на. Абе, май не всички, да. Даро на. Айци но кейкак доли нара, сотото но лендак му шатан салете иду хаз да. Зътто айци о оттей та нока? やられちまったけどな。 無駄話は終わりだ。 Добре, значи имаме все пак общи интереси, което ще ни помогне. Югензакада. Така, събираме гащи. Отиваме в Югензака. Фуйоиничказгна, абнезо. Нанда, кона кири. Така, мъглата ни демиджва. Къде отива? То всичко е мъгли. А мен не ми се стори тук да има мъгла, на където отива. Или поне не... Да, тук няма мъгла. Може би просто не информираш. И да фърля едно около на картата. Цък, цък, тук ще трябва да свиеме в ляво. Ще само да вземем тия работа. Между другото аз не знам, имаме и някакви кендита. Мене ми е интересно, чакайте чисто и просто да ги... Да ги разглеждам... Чакайте, къде, къде ги... Или... Ама не, те не са... Имаме и някакви... Питиета ще имаме... Добре. Защото са ми много интересни азиатските храни. Мандаро. Сирабете ми дозо. Айцра га иру. Джама да на. Оооо. Катаскиро. Пендехо си. Не, чакай. А! Какво прави той?
Само няма да ме замериш, мене. Искам да блок... Направо викам спря! Блокинг, добре, перфект блокинг. Му дава 200 лева ми дава. Да направим едно такова... Нещо не мога да им хвана жицата. Какви за момент са го стосори? А! Това ще му хванем жицата. То предполагам за момента е чисто и просто като някакъв туториал. Автомобили дали мога да взема? Не, нищо не мога да взема между живота. Освен някакви тези работи. Които ми пълнят маната сега. Спел пауъра. А, чакай, аз какво натискам това копче? Добре, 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 добре. Имаш ли тук още, нали? Чакай да вземем тоя мотор. О, това са, това са от тия арки, който е играл... Тори Гейт. Който е играл или е гледал, или е гледал мен, Ghost of Tsushima. Или нещо, каквото и да е. Японско със сигурност ги е виждал. А това като някаква ерия се едно ни отключвали, така ли? Се едно ни маха мъглата в този район. Ако не друго, поне така изглеждаш. О, това е някакъв шрайн. Какво правим? Оу. Това е много и. Мокте си никзо. Каташиро. А тук какво имаме? Хората. Treasure Hunter. Assyries of Bells are fixed to a small rod. Това са и някакви, някакви звънчета. В някакви танци се използват. Много яко. Ой, това долу. Оле ми на тук е не. О, спокойно ми изглежда така всичко. Чете ли ме дългото? О, какво стана? А, някакъв къци. Това не е ли... Това беше Шиба Ино или... Да. А, т.е. ако тия не са ги... Не пипай те. Ако тия не ги... Пак не взехам. Чай се бъде. Какво мога ли да ги... Уу, това беше малко спайки, лайки. Они ги абсорбваме с това. Оу, някакви точки. Какво? Гли, какво става тук, брат? Файлове... Това сме ние. Ето е сестра ни, шефа и тия разхождащи се в дъжда. Тук гледай какво става, всичко изяждам. Мисо суп, много обичам между другото мисо супа. И това. Всеквите бележки. Доста найс. Just go find one. Добре, да, не е нужно да си конечно да отваряме това. А... Пропуснахме ли някоя? Не, не. Трябва ни някаква... Някаква телефонна будка. А тук взехме някакви кинти. Аха, това са някакви други работи, а това.
дълго. Мога ли нещо да правя с дълго? Мога! Че ние трябваше да погалим и другото дълго. Добре, стига толкова. Ай, той телефонът да бутка, аз гледам дали няма нещо друго, което... Добре, а животните какво не са изчезнали, така ли смисъл? Или поне... А, не... телефон. Или всъщност не, нищо модерно. Като тия булфон старите телефони тук. Нани коре? Едо на цкътта сочета. Бати това, добре, добре. Модерен телефон, окей. これで外に送れば元に戻るはずだ。この装置。 お、 おしゅにしたのし。 Постанало. Що не стана лошо? А, е готово. Звуците са скандални обаче. Защо ми става лошо обаче и... Нара, Шибуя джу но ле о ацумете джаба ще яру йо. То обаче поради някаква причина не е чил с нас, защото ни вика такъв дърбай се маляк, не се занимай с бъде. Мичи аннай но цузуки да. Юген зака ни икзо. Добре. Special devices are scattered through Shibuya, hidden inside ordinary telephone booths. These are actually machines that transport the spirits you have absorbed with Katashiro to safely outside the barrier. Тоест, това е все едно като тия в Demon Souls или в Elden Ring. Събираме си души и трябва да ги предадем, иначе може би като умрем ги губим. Тук е някакво парти пропускаме, маняци. Защо? エドって人はどこかで生きてるのか?その予定だ。ほとんどのことが想定外だ。どうなってるかわからん。とかもれで見ねえ、これっては。これって何?今はいい。先を急げ。俺でごだら。 Добре, добре, добре. Че някакво дърво да ми ръмжи, ми е малко притеснително. Нищо, важното, че правим пари. Това е така камера. Или това дървото му предоставя Vision Cell. Остана! Верно изглежда живо, даже и лампите ми изглежда сякаш оживяха. О! Това е тая летяща котка, бе! Те, какво значи? Котките са останали и кучетата. А това е някакъв магазин. Катасио があるな。持っている数が多ければ効率的に霊を救えるぞ。こういうの意外と買っちゃうんだよな。Добре, не такова си имаме. А т.е. ние тия paper dolls, т.е. кукличките от хартия, за да можем да събираме души, трябва да си ги имаме. Ние в момента имаме 10. Музееме краставица. Искате ли си вземе по една краставица? 150 лева за краставица. Брат, ние краставица са по-скъпи от тука, бе. И аз се тръгвам.
Аз ще си купя тук от пазара краставици. Я да бегат неква летяща котка, бати ще ми продава краставица. И аз стой мирно. Тук изведнъж играта някакви тежки Heavy Rain vibes. А тук живее KK. Unblock. Аз съм магиосник. Омага, Hand Seals, това са някакви печати, с които ние отваряме някакви бариери. О, шит, много приятно, аз за какво ми е ключалка? На мен не ми трябва ключалка, бата в нас, аз си направя печат. Веднага ще изям котешката храна. А не, също това е кучешката храна. Дай ми, дай ми. О, левел 3. Имаме ли skill points? О, skill points плюс 10. Дай ги на дядя. Е, какво значи you are not ready for this, бате? Кога ще съм ready for this? Core exposure, duration, boost. Това са някакви допълнителни бонуси сега. Това иска 15. Тук има някакъв equipment consumables. Increase your consumable carrying. Ооо. Това ще ни трябва със сигурност за напред в играта. Easy. Ике сода! Magnetic Field Measurements. Е, бата, аз си мислиш, че аз имам компютри в нас. Какво става тука, бе? Много ми хареса музичката на живота. Гаки на коро ни каппа о мита кото мабе, да? Анта. Тук ще ям, брат. Лиса в периодикълс. Спектрал фуд. Ски обаче той си е посветил живота едва ли не на маняк. Някаква... Дарума. А това е някаква кукла, аз мислих, че е някаква каска. Адската. А ние що прибрахме, тя е някакъв сигурно колектибъл. Тука. Това е някакъв проектор ли беше, да? Чизно хай га айцно кеккай на те. Омае му мита да. Кеккай най-но кири ни хуре леба киеру. 結界？渋谷にいた人みんな消えたってことか。うん。消された人間は5万か10万。от 50 до 100 000са изчезнали。なんだよそれ。まあ何人消えようが俺には関係ないかな。ただこのどこかにあいつがいる。お前の妹。не са толкова много。В крайна сметка смислиш, че огромна част от цялото население. Бата, музичката е много силна. Добре, че да ви... О, тук кажи ми, че имаме някакво оръжие. Някаква катана. Бих се зарадвал. Кво е това, бе? Нанда, Йокоре? Кинитава. Кво е това оръжие? Конна мано доко де? Шокугио гара, ма, иро-иро цете га. あんた、何者なんだよ。国の番犬かつ、どうね、スーちゃん。お友達ってところが。どういう人間かは知らないけど、あんたがまともじゃないってことだけは分かった。Мене честно казано, това ми изглежда на някакъв лък, който е някакси сглобен обаче. Някаква компактна версия. Защото аз всъщност виждам и стрелите, значи сигурно се лък. Друго си е китайския Google. Химицкичи って感じだな。子供っぽいな。アジトって言えよ。セーフハウス。
Я, това е тази снимка. Таре. Накама да. Е? Да, да, то и бих ка. Що не сте приятели вече? Тъжно. Буки му чолтас декташи, соросоро икога. Добре, излизаме. Нещо тук. Не си вземем. Ташкани. Омае на кавари ни ятте курелу ка? Или взехме достатъчно кучешка храна. Ай си хора. Имаме достатъчно кучешка храна. Кеккай дато? Маншион гото ошицубъс ки ка? Кеккай о ябру хохо га ару хазда. Сагасе! Ти че ме? Кеккай но канаме да. Койце о ковасе! Хока ни му ару хазда. Какви са тия работи, бе, брат? О, само в кенефа не имаме. Мисля, че трябва да побързам. Или? Оу, ши! Не мога ли по-бързо да тичаш, бе, маняче? Уоу! Можем ли да... Стрела! О! По-силно! А ние трябва да... Ние трябва да цъкаме по някакви такива места, за да спираме тия аномалии да се случват ли? А чакай, ние имаме някакво време. Сега забелязва, че ни тече някакво време. Тиме нагоре. Тиме още нагоре. Значи така влизаме. Ма е много интересно. Супер е някакво различно. Тук на долния етаж ли ще слизаме? Добре, слизаме. Уоу. Тук ще се катериме по това ли, бе, адската? Бати, какво стана тук, бе? Това е някакъв бонус. Уоу. Няма да влизаме в гардероба, а тук ще минем. Не ме пипай. Какво става, бе? Какво става? Какво? Добре. Манията. Яре, яре дана. Миска се скрив гардероба, ама. Шикаките аз га ирхазда. Явно не ще се получи. А трябва да е раунд. Добре. Излизам. Бати, какво става? Йоката. Кекай ва киете иру. Правихме бариерата. Мада чихак ни иру камо сире най. Шта ни ите кле. Ами аз слизам. Как подскачваме? Потропваме с кръчета. Мале... Добре, радвам се, че стигнахме до тук. Кво е това? Кво е това? Омае му миеру нока? Яши, оре но ю тори ни ятте миро. Коре ва... Спектрал вижен. Сакки ва койц но шиваза ка. Озо! Виждаме това къде отива. Айде е пак заваля. Ензанчо.
Ензанческо ми е. Уоу, ба. Всичко е някакво супер шарено и супер брутално. А, и ние как ще минем от тука, бе? Корето е... Кенаре, да. Сакки на чикара отскатте, шрабите ми. А мога ли да... да заобиколя? А това е... Може да си купиме стрели. Колко да си купиме? Покупи сме си една стрела. Не може ли си купи повече? Добре. Цак. Въдилъка, въдилъка. Corruption is spirit. Can sometimes be caught up in unchecked corruption. You can use your spectral vision to uncover the sources of the corruption. Once you've destroyed the source and freed the spirits, you can absorb them. Buttons. Let's move on, много ми интересно всичко. А, е, това е май! Това е бутона, с който... който ми липсваше. Хе-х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 е-
からないぜ。今使っている弓だって神社で見つけたんだ。盗んだのか。さあどうだろうな。Всичко е откраднато. Всичко е пропардяно. Clearing the fog. Добре. Вижте как имаме магазини. Вече почва... Картата почва да става все по-забъркана. Мога и котките. Мога да чета мислите на котката. Котката е в лошо настроение. Мога ли да й дам нещо? Много сме далече да е петнем. Както и да е. Бате, много ми харесва, че мога да чета мислите на котката. Again. Тук малко е съмнително. С тия чидери. А! Да, това... Аре му джока сързо. Всичко има натам, а много високо. Какви си тия гълъби? Тенго. Как? Може да летиме с това? Ние имаме грапъл. Grappling and gliding. You can move through the air by making use of your... Та игра има много общо с Dying Light, не мислите ли? Въпреки, че всъщност в Dying Light 2 нямаше граплинга, който го имаше. Или по-скоро имаше го пак, но пак накрая, както в единичката. Grapple extend wire. Добре. Може ми да глайдвам. Че да скочим от някъде високо. Само че там летят някакви духове, да? А, ей тук. Уоу. Тия духове. Това е някакво ново.
Добре. О! О, и още някакви идват. А, това е... Трябва да ги хващам за защитата повече. Аз искам да ги плесконта здраво. А! Па мога да го взема. Добре, това мога ли да го клинзне? Цак! Бати, т.е. ние можем навсякъде. Можем и да се пребием. Но! Няма falling damage ли, бе? Exploding further with side missions. Да, сигурен съм, че има side missions. Ето, имаме някакъв първия ни... Добре. Първите ни... Side missions. Аш! Аш! Трябва да внимаваме, защото... Водиме тук, освен с духовете, битки и с Аш. А, можем ли да ги тракнеме? Place waypoint с E. Айде да видим някаква странична мисия. Авто ни показва... Да, показва ни страничната мисия. Искам да видя и това червено куфърче какво е. Шит, ето го. Occasionally come across shining red ether crystals. They will explode when shattered and can be used... много съм слаб. Тоест трябваше да го взривиме това. Айде да видим. На това не му виждаме сорса. Да, да изчистим тук тези коли. Опа. Не дейте да идвате. Но това е на някакъв... Абе, някакво купонче ли стана тук, момчета? Чакай да иззам. Оп! Чезвай! Мирни! Кво знае тук, бе? То ли е диригент? Или по-скоро тази? Всичко е наред. Тие ли ги? Можеше да ги издребяваме, да. Естествено това го видях след като стана цялото парти. Че да вземе тук някакви кешовици? Ооо, звука на парите! Звука на Аш! Аш! Слизай оттам! Аш! Аш! Слизай оттам! Аш! Благодаря ти. О, мъгля. Това... Японския Валерий Симеонов ли? Кой квичи е? А между другото... Мене доста ме притеснят тия, където квичат. Така, как ще стигнем сега до това? Това можем ли да го клинзнем? Можем. Цък. И трите ги абсорбваме.
Yes. Повнимаваме с него. И също много гръмно. Вземе тия. Че ли вземе там? Ние сме близко, между другото, и до... Вземе сега страничния квест. My little... Зажики, да знам си какво. Зажики, Лараши. Лендлорда й. Добре. Изи, все едно каза. Easy game. そういうのやめなよ。じゃあ、これを持っていってください。オッパ。塩せんべい？ライスクラッカーです。塩せんべいはあの子の大好物なんじゃ。どこの間の青い器にお供えすれば必ず姿を現すはずじゃから。あはあ。どぶれ？チェックさ。Влизаме. Малко ме притеснява. Малко ме притеснява, момчета, тук какво ще... И момичета, какво ще стане. Заключен е сейф. В микроволновата е ключа, естествено. Идвам у вас и ви изяждам храната, братле. Най-големия страх съм сигурен, че имате от мен. Тука ли? О, шит. Спрейче. Не знаете? Точно в тия филми азиатски, как духовете остават някакви следи. First crap. Омача, ここ? Кавайсо ни. Мо наку на. Аза ни авасете яру йо. Какви сте звуци, брат? Тук ще стане много фатално, маняци. Second scrap. Кенеф. Затвори Кенефа. Хидой ме ни атте накереба и кедо. И поне не е тука. Цитто найтер. Но продължа. Кодомо о накасер язу ни рог на ноа и не е. Не мога да отворим тук още. Кадам. Ка. Кендама. Съм виждал такива играчки. Вие не виждате от камерата, защото само съм слаб. Ето е. Чикара отскай. Сегата да миели йо ни нару хазда. My power. Масака бутдан го Смятай, брат. Я да отваряме ключа. Това е все едно, ние го взехме от... Коно зда то миги шта атари ка. Зашки вараши ва коко да не. Там ли ти има? Коко ка. Юдан сир на йо. Остана? Какво стана, бе? Оу, шит! Кое е твое? Зашки вараши ва каеште морау йо.
Не ми пипай за Жики Ларашето. На бабата е. Ксо ярона. Синде маде кане ни сючак си агатте. Конна яца инде харатчимазо. Ооо, ние ще правим екзорсизъм. Ооо. Добре. Това е много интересно между другото, как го прави сърцето си и ние трябва после да повторим година. Представям се между другото сигурно на PlayStation. Ще е още по-сцепено, добре. Слагаме кракерчетата и сега ще се видим с духа й. А защо косата така? И ще сега ще разкажем на майка и ще кажем, че всичко е наред. Така, казваме сега на възрастната жена. Добре, значи разбрахме. Тук как се действа? Лелю! Ай, база! Ятте кретара! Ще се... Тук се затвори нещо. Бате, какво става там? Яри, яри. Аете, ёкатта дес не. Окаге сама де, айгату гозаимашта. Коре де, обой нобосто то варимас не. Но срано. О! Магатама! In addition to ordinary spirits, you can also absorb yokai, which will reward you with Magatama. Magatama are used on the skill menus to unlock section of the skill tree. Тоест, ни е оферта да правим странични мисия. Скоро ще трябва да си купим... Също ни трябва и да релизнем. Добре, къде се намираме на картата? Искате ли да направим и другата странична мисия? Place waypoint. Цак. Да направим и другата странична мисия и да сложим край на първи епизод. На втори епизод продължаваме с историята. Харесва ми. Тие дето ми квичат, само малко ме притесняват, ама ще ги пръсна. Всичко ми е някакво супер съмнително, брат. Ще да им взема яденето на тия. Трябва... Чай да прочетем мислите на догото, също е много важно. А, можем да му дадем? Ето защо е носиме храната за кучета, брат. Ние няма да ядем. Аз мислих да мезна, честно казвам. Но по-добре да дадем на догото. О, догото е хепи. По-приятно. О, тук има и кинти, там има сакче. Мейк. Направих 700 мейк. Майк. Бачкам за много мейка майк. Той там само да не ме гледа така с гръба. Да не полудея, защото влизам тук в магазина да си купя гащи. Само магазин не е това. Make your way to... О, отиваме в някакъв шрам. Тук има още кучешка храна. Взимам. Трябва ми много кучешка храна, брат. Има много кучета навън. А къде е котешката храна? Моля да попитам. Модел суперкарт. Това сигурно също са някакви collectibles. Найс. Малко бъркам Q-то и дясното копче. Но се надявам до 6-7 години да свикна с това нещо. С този супер сложен геймплей елемент. Капа 1, 2, 3. Е, не мога ли да отворим кенефа, бе, брат? Не, сериозно е. Значи, аз ако във всяка една игра не посетя кенефите... Аз сега не съм играл тази игра, бе, брат. Може си купим сода, лака, кола, зелен чай, енергийна напитка. Бате, много искам да отида в Япония и да си ги купя тия неща в истинския живот. Разбирате ли? Искам да ги пробвам и да направя видео как пробвам. Е, тия 6 напитки, точно. Конкретно.
Хайде нагоре. Аш. Виждам те. Окей. Не се прави на разсена. Не, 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 не. Опа. Ето го престъпник. Добре. Лирично отклонение. Какво става, Чичо? あそこがあなたの情念が溜まっていく。それが原因か、あそこは君が悪い場所になったよ。溜まった情念はやがて汚れとなり、奴らを生み出す。放っておくわけにはいかないね。水がたくさん溜まってるとこ探してみるか。そうだな。この辺りだと。Нека протича някаква вода ли, бе? Ще правим някакво масово почистване. Добре, ще трябва да намерим къде има много вода, брат. Вижте го това. Искам да влезна тука. Отваряй вратата. Трябва да влезна там по някакъв начин. Само, че това е на долния етаж, май. Сега ни дава. Защо до сега ни дава? Ще отворим тази врата. За богата, мамо! Айде, 4130. Make a mic. А, чакай, чакай, чакай. Ние трябва да отидем на някакво друго място. Извън това. Аш. Добре. Тие да не ми... Момчета, скарахме ли се? Ти шо не умира? Не ме пипай докато пипам жици, бе. Лутко. Не аж, не, не. Вие се сложите, аж, плиз. Тие много заплашително се приближават. Не искам да се приближават така. Гушна ли чимширата? Ей, лелео! Само чимшира не е гушнала, брат. Какво става? Що ми праща целувка? Матака! Матака! О, тук имаме и телефона и... Нямам много пауър. Но там ще... А между другото, какво става като ми свърши... Като ми свършат парите? Я да си прехвърлиме тук нещата. Бате, но ми е интересно. Искам 1308 спири. И да си прехвърля, такъв депозирам си. Какво става? Кейте, сочира кара на тамаши на тенсо о какнин ща. Жикан ва какар га лей нинатта хито мо житай о тори модосе ру даро. Коно мама сусеме те кре. 録音された音声かな。エドは人と話すのが苦手なんだよ。どれ、どれ。だか、今、трябва да съберем 240,000。強くなったら新しい技を覚えるんだ。今ならできるはずだ。おお、読め。どれ。あ、すみません、そのクライアントを取ってます。ちょっとね、あっち。で、ちょっと。Имаме нови скилове. Мога да вгреднем глайда за по-дълго. Spectral Vision е доста приятно да имаме повече рейндж. Имаме само 10 точки. Faster Sneaking. Ние не се пробъкваме така или иначе. Тук имаме някакъв шейкдаун да ги разтреса малко.
да им разтреста гащите. Perfect block. Не, знаете ли какво? Мисля Spectral Vision. Spectral Vision е моят начин. Защото много ми харесва. Цак. Сега. Ние трябва да отиваме на там обаче, а не на там, на където съм тръгнал аз. Така. А тук е това. Тук е много влезно. Вътре има за абсорбване на баби. Това да го почистил ли? Да. Що да го почистил? То лук е някакъв зверски, бе. Мада, мада, и со дана. Так. Така, сега е тук... О! Лело! Но, но ме кефат звуците. Звуците са, са много притеснителни, манаци. Много, много притеснителни са звуците. Надей да клякаш, да сме на състезание. То абсорб направо пръска от удовлетвореност. Опа. 388 мейка майк. Find a place with lots of still water. Търси ми някакъв контейнер ли тук? Някой ми ръмжи. Пусти ли хоме на кино? Не, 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 хора на кино. Само ще тук излизаме от зоната. Човече, тая кола ме привлича малко. Бам. Триската ни е макс. Предполагам, че като вдигаме левел, тия неща ще се увеличават. Трябва да намерим тук някакво... място да му изпереме гащите на това. Най-вероятно ще е насам. Това ли е място? Влизам. Химическото чистене. Взимам ви снаксовете. Бате, тука ми е някакво доста съмнително. Тука ми е доста съмнително, аз не искам да влизам. Тука почва корупшен. Сега ще го намерим сърс. Визуалните ефекти са доста приятни. Доста приятни. Яна кехай на сър. Кегане на йодоне. Та врата направо смърди, брат. Уши. Ще да съберем някакви такива. О, това е някакво... どうすればいい？人に踏まえ自分で考えろ。僕
ще е някакво готино парк. Чакай. Постава. Айде. Не чакай, че да си хивам това? Капни нещо. Да пробваме слъка. Не, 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 слъка искам да пробвам. Той лъка е некав шефски бе мен. Ма и тия са много бе. Топа, само не дей да вдигаш некав стол. Само не вдигай некав стол, бате, да не дойда у вас. Иди се кача на столът. Времето почти спира между другото, като и точа жиците на тия. Точно ще я кажа, дали ще има още. Упс. Та ли е последната шеф? Нещо я мисляха. Още ли ще има? Работата е свършена. Така. И все още не сме намерили сорса. Ама може би тук е вече доста по-спокойно. Може би. А, да. Директно ни го даде като изпълнено. Аз мисля, че ще влезнем тука. И тогава ще трябва да...街が元に戻ったら、戦闘も再開するかな。どうだ。行く川の流れは絶えずして、しかも元の水に荒らす。物事や状況は常に変わってくってことだ。どうしてギャブゾルブ。 Значи не е лошо да си... да си правиме... Не е лошо да си правиме страничните мисии. Сега ние откъде влезнахме? Тука, нали? Цък. Така, и сега вече ни остана основната мисия. Или всъщност трябва да отидем да кажем на... на шефчето, че сме готови или не. Това е, това е че са ни отбелязани. Тези, които... сме ги изпълнили. Найс. Nice. Е, вече следващата ни е тази. Но нея ще изпълниме в следващия епизод на Ghostwire Tokyo. Аз да ви кажа честно, потънах в игричката, потънах в атмосферата, хеми историята, хеми нещата, които ни заобикалят, какво се случва, магии, спектра, лудници, някакви кръпшени, някакви суперсвещени. Вярвам, че най-доброто те първо предстои. Ако ви изкефило това епизодче, цъкнете по един лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесал. И ще се видим скоро във втория епизод на Ghostwire Tokyo. Чао-чао от мен, машини, и всичко най-най.